С това интерактивно видео ще ви демонстрирам нашето предложение да се направят чрез рендваните 3D визуализации на човешкото тяло учебници за обучаващи се медици и пособия за практикуващи, помагала за упражнения и семинари, нагледни пособия за работа с пациенти на лекарски екипи. Могат да се направят пособия, помагащи при дистанционна диагностика, консилиуми, а също така подходящи визуализации и материали за промоции, практики и маркетингови цели. Под формата на интернет страници можете да видите заедно с нас различни примери от огромните възможности, които дава 3D визуализацията. Особеното и хубавото при това предложение е, че то може да бъде използвано да работи в програмна среда с различни видове програми и компютри на Linux, Macintosh, Microsoft, а също така може да се използва при локални мрежи, чрез интернет сървъри или пък за самостоятелна десктоп работа в занимание или група. Използваната методология на разделянето на визуалните части на тялото и иерархичните нива дава възможност за разнородно и гъвкаво използване на изработените модели, както и съчетаването им с авторски текст, т.е. върху моделите по предложене от вас време, място, могат да се сложат различни видове текстове, да бъдат различни цветове, да се сложат тестове, за да се направят съответните квестове за студенти, за практикуващи, да се съчетаят с други сцени и обекти, както ще видите след малко в примерите, които ще ви покажем. Също така могат да се използват панорамни модели и образи, интерактивни 3D измерни модели, като това позволява в реално време да се визуализират и да се тренират хора, екипи. Например, могат да се пресъздадат операционни зали, кабинети, могат да се визуализират модели на инструменти, апаратури, уреди и така нататък, с цел практикуващите да подобрят своите практики, а обучаващите се да се запознаят максимално близко, още в процеса на непрактичното обучение, в смисъл без да са практикували, с основни неща и особености на бъдещата им дейност и работа, което несъмнено ще позволи да се повиши ефективността, да се постигат по-лесно търсените ефекти и цели за обучителните мероприятия, които се провеждат. В случая сме направили 14 визуални примера и особеното е, че заемат само 23 мегабайта. Говорим за визуални примери с 3D анимация. Настройките са лесни, контролният панел на компютъра е достъпен, ползват се Java приложения с Open Source код, т.е. отворени за ползване. Това според нас ще направи предложението и продукта, който би се изработил на базата на нашето предложение от нас за вашите нужди, незаменим за семинари, лекционни, презентационни и маркетингови мероприятия, тъй като могат да се ползват с всякаква мишка, с проектор, с дисплей за показване
на съответните или видеостена на съответните необходими и коментирани цели, особености или пък конкретни мероприятия. Както ще се видите в примерите, в един интерактивен прозорец могат да се интегрират колкото са ви потребни и каквито размери са достатъчни вътрешни интерактивни прозорци, които могат да бъдат полезни и дават безценна възможност за сравняване на 3D наблюдаване на еднакви или на разнородни части на тялото. Само искаме да отбележим, че неограничената възможност за вътрешно вторично отбелязване с текстове, знаци, цветове и други указателни методи и наименования дава наистина много голяма възможност за интерактивно взаимодействие с бъдещата аудитория или потребители на продукта. Разбира се, тук сме направили само много малка част от видеотата, които сме ренднали за използване по-нататък в програмирането на продуктите, които ви предлагаме да направим заедно и да реализираме. Като целта ни е била да се акцентира на най-важните моменти, за да получите една реалистична представа. Значи почваме от първото. Едно демо на крак и глезен. Ето, отваря се съответната визуализация. Забелязвате, че като отидем върху черното, в случая черното, стрелката на мишката става на ръчичка, което означава, че е активна. Движиме в която и да е посока мишката и вече наблюдаваме в реално време, съгласно нашите движения, т.е. ние контролираме процеса, какво се случва в различните пресечни точки, примерно т.е. виждаме тук съответните мускули, кости, тъканни влакна, нерви, сухожилия и така нататък. Според нас това е един много различен и прагматичен подход към възможностите на компютърната анимация. Тук за леснота сме направили едно меню т.е. първото меню, което видяхте, сме сложили тук, за да може лесно да се видят следващите примери. По този начин, разбира се, може да направите съответните помагала.